Ай, кой да разказвам, госпожо? И разкажи приказката за Коси Боси. Имало едно време. Едно косе босе и лисица. И то какво направи? Снесло си? Снесло си яйце, обаче лисицата му искала Лисицата се научила всеки ден. да краде. Така. Тя не крадяла, а просто си искала. Хайде сега, Иванчо, служи отпред Кумалиска и да видим какво казвала Кумалиса. Как говори? Да. Хайде, Иванчо, какво казвала Кумалиса? Косе босе, ден и нощице. Хайде ти отговори. Не мога, Лиска, с какво ще си измъча яйце? Пиленце. Така ли? Като се ядосал, ще отсека дървото с опашка. И аз съм ти дал. Изплашило се Косито. Изплашило се Косито босето и той и му е дал на лисицата. И дало на лисицата едно яйчице. Яйчице. Какво направила Кумалиса? Кумалиса го изяла И на другия ден? и на другия ден пак дошла. Коси, после тебе нощице, че как бака ми дойдоха на гости. Не мога, Лиска, с какво ще си и мъча яйце? Пиленцо. Пиленца. Ами като се ядосам, ще отсека дървото с опашка. И Косито боса му и дало. Отишла Кумалиса Отишла Кумалиса и изяде го. и изяла. Изяла И второто? и второто яйчице. Сега идва кучето. Бобо! Нали той ще бъде Що плачеш, Косе босе? Лиска ми взема всичките яйчеца, а сега остана последното. Бабо, не се безпокой, ще се скрия зад храста. Като дойде, ще и кажа, че там скрил вкус, малко кошка с ногите. Коси, после тебе ночице. Не мога, Лиска, с какво ще се имаче яйце? Пиленце. Пиленце. Така ли, като се ядосам, ще отсека дървото с опашка? Не се ядоса и зад храста скрих една кокошка. Започнала ли се да рови? Започнала ли се да рови? Бу-бу-бу! Кучето изскочило и я подгонило. Лиса бяга, кучето след нея. Лиса бяга, кучето след нея. Хайде сега Иванчо да разказва. Скрила се Лиса. Скрила се Лиса в дупката си. Вие ушенце, какво викахте, като не гониш кучето? Беш Лиске набягаме, беш Лиске набягаме. Ама как млечките ще ви купя битички. А вие учите какво викахте? Беш Лиске набягаме, беш Лиске набягаме. Как и ни мили краченца? Как и мили краченца, какво викахте, като не гониш кучето? Беш Лиске набягаме, беш Лиске набягаме. Кака ще им купи? Как ще им купя Чеклички. чехлички? Ами ти опашче. Ами ти опашчите, дръж кученца за опашката, дръж кученца за опашката. Така ли? Ядосала се Лиса. Ядосала се Лиса и си подава опашката. А кучето това и А чакало. кучето и това е чакало. Грабна опашката, Лиса навътре, кучето навътре, Лиса навътре, кучето навътре. Хубавата опашка. Отишло след това при Коси. Отишло при Коси Боси Почула при Коси Боси. и станали добри, И станали добри приятели. а косенцето си измътило А косенцето си измътил пиленца. и така завършила. И така завършила приказката. Браво! Много щастлива.